Вече сме в долината на тракийските царе, където е китното подбалканско селище Шипка, известно с богатата си история, местни традиции и култура. Екипът ни се отправи към близката металообработваща фирма, разполагаща с модерно оборудване за производство на зегерови пръстени и пружини. Посрещна ни собственикът, който е наследил и доразвил занаята на баща си, а той приел и усъвършенствал занаята от своя баща. Това е майсторското свидетелство на моя дядо, издадено през далечната 1936 година. С това майсторско свидетелство той е провъзгласен за майстор и има възможност да си изгради собствена работилница, с която в нея да работят 18 човека. Тук е указано колко човека могат да работят. Той го е защитил в Камарата на майсторите в Пловдивската търговско-индустриална камара. Той тогава, когато го получава това майсторско свидетелство, същата година изграждат работилница, тук горе на Шипченската река, и той започва да произвежда ножове. Това е дядо ми на младини. Значи тук е бил някъде около 45-6 годишна възраст. Млад бизнесмен през може би 39-та година. А това е моя баща лека му пръст, който цял живот унаследява всичко, което го е научил неговия баща. А мен ме е научил моя баща. Аз сега имам син, който е на 14 години и дай Боже, искам аз пък да го науча, след мене той да продължи. Ето какво разказа и сподели пред нашата камера. Здравейте, казвам се Кънчо Кутев, на 49 години съм. Трето поколение производственик, като съм наследил фирма, която е създадена в далечната 1906 година. Сдружение Братя Кутеви. На 24 години станах управител и вече близо 25 години управлявам дружество. Започнахме с гражданско производство, което е ориентирано в областта на машиностроението и вече около 10 години занимавам само с военно производство. Моята тръпка е да произвеждам сложни детайли, които дават свобода. Имам винаги едно мото, което е да се приготвим за война, а дай Боже да има мир. При мен е в общата дизерсификация на бизнеса, тъй като аз занимавам и с производство, и с земеделие, и с туризъм, и с електропроизводство, осигурявам работа на около 90 човека. Къде реализира продукцията си? Изцяло на 99% работим само за военните. Това са различни изделия, които ги изпълняваме по заявки на военните, но си имаме при мен също така конструкторско бюро, с които разработваме и влизаме в усвояване на нови видови детайли. В момента помагаме усилено на българската икономика. За нас е най-важно българската икономика да е на първо място просперираща, но имаме контакти също така и в Русия, имаме контакти в други държави, които са съседни на България. Дава ли България възможност за развитие на младите? Аз също съм бил в чужбина, но по-скоро на специализации. По отношение на термообработката съм изкарал специализация в Германия, в Ипсен. Съответно имам така сериозен поглед в обучението, това, което се прави в Русия. Също съм изкарал специализация в Русия. По-добре е млад човек да отиде да специализира нещо навън,
и да се върне в България да създаде свой бизнес. Да работи за нашата държава, защото той камъкът си тежи на мястото. Къде са младите кадри и как ги задържам в България? Проблемът с младите кадри, защото новото поколение, това поколение на прехода, по принцип не се интересува от производство. В производството иска човек да бъде постоянен, да решава и да взема решения, да бъде мотивиран, за да движи едно производство. Не виждам никаква мотивация в младото население. Абсолютно. Какво мисли за производството? Според мен нещата стоят малко по-издълбоко така ориентирани, в смисъл обучението ни е достатъчно, още в средните училища. Паралелките ни са строго профилирани, просто са разводнени. Не можеш да бъдеш среден техник и да нямаш практика. Това нещо е недопустимо. Едно време, когато ние учихме в механотехникумите, ние имахме практика, имахме обучение, ходихме в арсенал, бяхме стипендианти. Сега това нещо го няма и на практика всички млади техници, които излизат от паралелките, те просто нямат никакъв опит. А по принцип всеки трябва да бъде специализиран и да работи това, което му е на сърце и това, което го разбира. Производството, което е с високата дисциплина на производство, това е специалното производство. Аз съм се усъвършенствал и уча само специално производство. За нас е по-добре в момента ние да инвестираме в автоматизация на производството, отколкото да тръгнем да инвестираме в кадри, които нямат абсолютно никаква подготовка. Ние не можем да им дадем тази подготовка. Колегите в големите фабрики за специално производство също виждат огромен проблем с кадрите, защото за да станеш такъв кадър, ти трябва да си минал през обучение. Каква социална политика провежда? Социалната ни политика е винаги се стремим при разкриване на ново работно място да вземем човек от Шипка, естествено. Въпреки че Шипка е с по-застаряващо население, вече съм почти сигурен, че при нас демографския фактор е отрицателен, но все пак аз съм си кореняк шипкалия. Имам много добри отношения с нашата кметица Василка Панайотова. Винаги помагам с каквото мога на населеното място. За мен Шипка е мястото, което ми е отредено. Да бъда и в бизнеса, и да се живея тук. Какви са пожеланията му към колектива? Искам да пожелая на всички наши жители на града, на всички гости, които идват в нашия прекрасен град, първо да бъдат здрави, да посетят всички културни местности, които вече са реставрирани, реновирани. Хубаво е да посетят град Казанлък, да се запознаят с историята на тракийските царе, язовир Копринка, Бузлуджа, връх Свети Никола. Така че ние не сме апандиситно място в България, в смисъл да отидеш до определен град, за това, че трябва да отидеш. Всички минават през Шипка, минават през Казанлък, когато се движат из България. Притежава ли туристически атракции? Община Казанлък с всичките си населени места е една много дълбока история, още от времето на траките. Почти няма населено място, в което да няма разкрит археологически обект, който е с много висока, не само наша национална стойност, но и европейска стойност. Една от моите фирми притежава комплекс на брега на язовир Копринка. Това е комплексът вилно селище, изградено от 7 къщи, алпийски стил, басейн, джакузи. Къщите са много висок клас на оборудване. Целогодишно посрещаме гости, които са гости не само на нашия комплекс,
но и гости на всички културни мероприятия, обвързани с град Казълна. Винаги нашия комплекс се радва на запълнени места. Има ли перспектива за земеделието в България? Политиката на Министерството на земеделието е като една супа, която аз въобще не съм и привърженик. Там е един борщ, нали? Надорбени различни продукти и накрая поляти с едно кисело мляко. Аз съм земеделец вече 10 години, по-скоро фермер. Но с какво се сблъскваме? Сблъскваме се с абсолютно нелогични политики. Нелогични политики, които са и европейски. Ние сме такъв подпланински регион, необлагодетелствен. Аз специално занимавам с отглеждане на около 1400 глави едър рогат добитък от породата Black Angus. Освен изработка на изделия от метал, амбициозният предприемач е насочил усилията си и към друга насока, коренно различна от промишлеността. Тук, в подножието на гордия Балкан, е започнал изграждането на животновъдно стопанство, в което отглежда над 1000 глави едър рогат добитък от световно известната порода, предназначена само за месо. Ето как представи пред камерата ни новото си начинание. Ние се намираме в момента на територията на нашата ферма. Територията на фермата е 2000 декара, заградена площ. Тук в момента има около 1400 майки. Времето е лошо и не можем да излезем отвън, защото вали. Какви култури виреят и се отглеждат тук? Културите, които ги отглеждаме, не са с особено голям избор, тъй като категоризацията на земята е ниска, предимно 9-та категория. Основно за сенаж сеем ръж като есенник и като пролетно растение масово залагаме на хибридите сорго, които са невероятно добър източник на силаж за зимните месеци. Как се обновява стадото? Аз работя на философията, не искам да ограничавам животните. Кога да раждат, те естествено се разгонват рано пролета, но имаме раждания през цялата година, тъй като биковите непрекъснато са вътре в стадата, които са разделени на 3 основни карета. Ние сме избрали породата Black Angus поради една единствена причина, че новородените телета са много малки. Породата е характерна с голямо количество родени телета без човешка намеса, 98%. Най-голямия процент на заплождане при нас е рано на пролет, април-май. Респективно големите раждания са декември, януари, февруари, тъй като краите носят по 9 месеца. Как отглежда животните си? Пасищата, които кравите обитават, са с обща територия малко над 10 000 декара. Това са пасища, с които ние сме ги наели от Държавен фонд земеделие. При нас животните пашуват не повече от 3 месеца, защото тези пасища са крайно недостатъчни за такъв голям обем от животни. При нас самото водоснабдяване е изградено от наша вътрешна мрежа, която е също на територията на фермата, е дълга някъде около 6 км. Идеята е да се здобием с много добри разплодни животни, бикови, които да са с висок генетичен статус. Ние ще пристъпим първо по усъвършенстване на мъжката част в стадото и след това ще заложим възпроизводство ембрионално на женски животни. Откъде произхожда породата Black Angus? Самата порода като порода е усъвършенствана в Америка. За мен американската генетика е най-добрата. Имаме тук наши местни български професори, които ще водят лекции по хранене, по здравен статус на животните, начини на отглеждане и така нататък, за да може да запознаем всички наши нови членове. Има може би около 500 кандидата, които имат заявено участие, но за съжаление не може да ги приемем всичките. За да бъдеш фермер, трябва първо да обичаш животните. Второ, за да бъдеш фермер, трябва да имаш голямо сърце.
и след това да ти се работи много, защото работата на фермера е 24/7. Там няма събота, няма неделя, няма празници. Включително 80% от работата ни, тъй като животните се отглеждат свободно пасечно, минава под открито небе. И не само в светлата част на деня, и в тъмната част на деня. Там, когато времето е и горещо, и студено, и ветровито, и дъжд, и сняг. Среща ли трудности при отглеждането на животни? Достатъчно добре съм механизиран, за да мога с 2 човека да управлявам стопанство до 3000 глави. Там също наблягам на тежката механизация. Голяма част от животните в момента при нас са на първо теле, имаме огромен брой животни, които сега са заплодени, животни, които са до 4-5 години в своята репродукция. В момента ние сме най-младата ферма в България и втората по големина. Идеята ми е до 2025 година да бъдем най-голямата ферма в България с така най-голямото поголовие на тази порода и всичко при нас да бъде затворено като производство с съответни наши търговски пунктове за продажба в София, Казанлък, Бургас. Намерението ни е да произвеждаме качествени продукти. Идеята е да направим сдружение, в което да можем на определени места в България ние да си огояваме телетата. Тъй като аз в момента за огояване още не съм подготвен. Моята мисия е репродукцията. Това е бизнес с перспектива. Той не е бизнес като при нас в металообработката. И респективно, инвестирайки в генетика, да получи сравнително високо качество на месо, на това, което го прави като крайен продукт. Имат ли собствен месодобив и месопреработка? Имаме в момента одобрен стартови проект, който е със собствено финансиране за изграждане на наша кланница, която ще коли единствено само наши животни, и след това цялата месопреработка ще бъде изцяло за продукти, които в момента ние се опитваме да ги наложим на пазара, но всичко го правим така внимателно, стъпка по стъпка, за да може да е с балансиран вкус и да се учим от най-добрите. Какъв е призивът му към хората? Всички, които не са опитвали, нека да опитат и тогава да разберат самия вкус, самия аромат на месото. Той просто е магнетичен. Месото е достъпно за всички, то не е скъпо. Всеки си има мястото на пазара. Имаме при нас високотехнологично оборудване за производство на колбаси. Аз от производство на заготовки за боеприпаси изведнъж се втурвам в производство на местни продукти. То едното няма нищо общо с другото, но така искам да му отделя необходимото внимание, за да може да излезем на пазара с добро име. Благодаря, че бяхте наш гост. Да, благодаря и аз. Заповядайте пак.